Здравейте! Днес ще ви покажа как да си приготвите масло от черен кимион в домашни условия. Така, тук имаме половин кафена чаша черен кимион. Черния кимион си го посях, поникна и тази сутрин си го набрах. Така, може да използвате хаванче, но е много трудно. Затова аз ще използвам такава мелничка. Може да използвате и кухненски робот, и хаванче, и мелничка. Каквото желаете, каквото имате под ръка. Сега мелим черния кимион. Готово. Смляхме черния кимион. Сега пресипвам го в един буркан. Добавям 250 мл хубав качествен зехтин. Зехтина също е наше производство. Сега слагам капак отгоре, разклащам. Сега ще увием буркана първо в кухненска хартия или салфетка. След това в фолио. Така че да не влиза светлина. Завихме буркана. Оставаме по този начин за 15 дни, като 2 пъти на ден, сутрин и вечер. Разклащаме буркана за по 1 минутка. По този начин. 2 пъти на ден, сутрин и вечер, по 1 минутка. След 15 дни прецеждаме сместа през маля и маслото ни от черен кимион е готово. Знам, че помага при много здравословни проблеми. Аз 90% от салатите овкусявам с такова масло от черен кимион. Това е. Бъдете здрави!